Вторият цитат от блока е от блогът «Мисли и преживявания на една блондинка». Заглавието «Кефиш ме, Серго, ще извънна». Точно така е написано. Ето какво пише по-надолу. Единственото евро, което докарваш, е визията, скъпи министър-председателю. До година очакваме да танцуваш само в Dancing Stars. Моля, видео, пише в коментара. И вътре, освен снимки, е публикувано едно видео на едни интересни хора, които танцуват, облечени като извънземни, с петулъчки на главите си. Очевидна е аналогията, която авторът в този блог прави с книгата, която издаде преди няколко дни българският министър-председател. И третият цитат от